Цяла задна панега. Ехо, на дансинга ви искам всичките. Тук да потнат во мене. Айде. Всичките хора, които зад мене, тук потно до мене. Потно. Аз се потна, ама още ще се потна. Няма проблем. Всичките на задна панега, цялата ми фамилия, тук потно до мене. 9000 лева от кръси си ден. И продължавам. 9000 лева от кръстики си продължавам. Поздрави се само за своята сестра и за сета, за Таня Патронката и за Ваня Богатия, който винаги ще са до него. Защото той казва, той го лимя брат, той командва. За сестрата и за седа се само. Да дойдам тука при него. И най-служители, като няма си да. На чарено микрофон и цена. Давай! Yeah!
11.000 лева и продължава кръстника и съм патрон.